Здравейте! Благодаря за коментарите и за това, че споделяте личен опит. В днешното видео ще използвам случая да отговоря по-общо и да обясня какъв е моят подход и защо съм избрал точно тези решения. И аз като много други имам цяла чанта с устройства, които съм пробвал, но не са проработили така, както съм очаквал. Бежични ключове, сензори, различни джаджи, които на теория изглеждат отлично, но на практика не винаги. При мен, например, при дебелина на стените от около 40 см нагоре, много от бежичните ключове не работят стабилно, независимо от марката. Сигнала отслабва, появяват се закъснения, понякога изобщо няма реакция. И в един момент разбираш, че удобството не струва, ако няма надежност. Това беше една от причините да избера по-консервативен и стабилен подход. За мен е по-важно системата да работи предвидимо, отколкото да бъде максимално модерна. Основата на системата ми е Home Assistant, който работи на Raspberry Pi 4. Избрах го, защото е малък, достатъчно мощен за нуждите ми и най-важното, харчи малко ток и може да работи 24 часа в денонощието без шум и без специална поддръжка. Да, има по-мощни решения, да, има мини компютри и сървъри втора ръка, но за моите нужди в момента Raspberry е достатъчен и стабилен. Съзнателно не използвам облачни сървъри, не защото са лоши, а защото искам пълен контрол. Искам, ако интернета спре, автоматизациите ми да продължат да работят. Искам, ако някоя услуга изчезне утре, системата да остане функционална. И ще споделя нещо лично. Вече съм имал сериозни проблеми с сигурността, разбивани са ми пароли за почта, PayPal и други сайтове. Профили са ми били поемани и са правени опити за злоупотреби от мое име. Това беше сериозен урок. От тогава подхождам много по-внимателно към всичко, което е достъпно отвън. Външният достъп до Home Assistant осъществявам чрез VPN, само когато ми е необходим. Няма постоянна зависимост от външна платформа и това за мен е баланса между удобство и контрол. Голяма част от информацията черпя от немскоязични източници. Там има много практически примери, не просто ето как става, а ето как става в реална къща с реални проблеми. Това ми помогна да избегна част от грешките, които иначе човек научава по трудния начин. Къщата не разполага с дефектно токова защита и това за мен е абсолютно задължително, особено когато говорим за вода, помпи, външни системи и електричество на едно място. Автоматизацията е удобство, но безопасността винаги е приоритет. Навсякъде използвам LED осветление, както заради ниската консумация, така и защото натоварването върху инсталацията е по-малко и системата работи по-стабилно. Моят подход не е колкото повече устройства, толкова по-добре, по-скоро обратното, по-малко, но надежни. Да знам защо съм сложил дадено устройство, какво точно решава и как ще го поддържам след години. Защото истината е, че Smart Dome не е еднократен проект. Това е процес, пробваш, грешиш, сменяш, подобряваш. Понякога харчиш пари за нещо, което след месец махаш. И това е нормално. Целта ми никога не е била да направя най-модерния или най-скъпия Smart Dome. Целта ми е системата да бъде стабилна, предвидима и разбираема. Да знам как работи, защо така работи, какво ще се случи, ако нещо спре. Затова и видеята ми са такива, без универсални решения и без претенции, че това е единствения правилен начин. Просто споделям какво работи при мен и какви компромиси съм направил по пътя. Ако това е полезно, чудесно. Ако някой има различен подход, още по-добре. От такива разговори всички учим. В крайна сметка Smart Dome е личен проект. Всеки го изгражда според нуждите си, бюджета си и търпението си. И точно за това ми е интересно да чуя и вашия подход. Вие как сте го решили? Локално или облачно, релета или умни кружки, мини компютър или сървър? Споделете в коментарите какво работи при вас и какво не. Кои решения бихте препоръчали и кои повече не бихте повторили. Защото най-ценната информация не е в рекламите и не е в спецификациите. Тя е в реалния опит. И ако подобни теми са ви интересни, абонирайте се за канала и споделяйте. Предстоят още видеа за реални инсталации, реални грешки и реални решения. Ще продължим да изграждаме този проект заедно. Благодаря ви!